При положение, че последния матч на Левски срещу Лудогорец доста се объркахме и аз и всички привърженици на Левски със състава, който бяхме мислили, че евентуално ще предпочете Хулио Веласкес. Той отново прибегна до неговите си принципи, които доста се различават от тези на всички останали хора, или по-точно очакванията, защото ние останалите нямаме принципи, тъй като той е треньор на Левски, а имаме очаквания как би изглеждал състава на Левски и как би играл, може би, в най-добрата си формация. Така че днес ще се откажа от това да мисля какво евентуално би било най-доброто, с което Левски ще играе, а ще подходя от принципа на Веласкес, от неговата логика и пречупено всичко през неговата призма. Мисля, че напоследък започвам да разбирам той как вижда нещата през неговите очи, през неговия тактически поглед, замисъл и евентуално план за дадения матч. Според мен той разделя всичко на две. А именно мачовете срещу Лудогорец и ЦСКА той иска само да противодейства и използва такива футболисти, които ще му свършат работа, дори офанзивни играчи, които да играят повече в защита. И останалите мачове, с които и отбори да играе, той е доминантният отбор и изцяло провежда играта в половината на противника. Така че едва ли някой днес вече се съмнява, че срещу Локо Пловдив на Герена Левски изцяло ще бъде в противниковата половина и ще бъде в атака. Затова ще се опитам, без да съм ги написал предварително, заедно с вас, да напиша това, което аз си мисля, че Веласкес днес отново ще ни изненада по начина, по който ще избере дадени играчи, но те ще бъдат в принципа му на игра срещу по-слаби от Левски отбори. Така че да приемам, че днешния матч Локомотив Пловдив ще се защитават в 4-4-2 или с един човек зад гърба на нападателя в лицето на Омар Баев или Ито Каталин, както беше срещу Лудогорец, но да кажем ги разполагаме 4-4-2. Пишеме веднага, че Левски ще играе само в атака и ще подредиме играчите по начина, по който те са разположени, когато Левски владее топката. Едва ли Светло Вуцов, въпреки неговите проблеми, тъй като го гледах на тези рилчета, които пускат от страницата на Левски в YouTube, видях, че той тренира, че му бият удари, така че Светло Вуцов, що ме тренира на тренировката преди мача, не вярвам да не започне. Започваме с Светло Вуцов на вратата. Светло Вуцов, не е въпроса да даваме оценки, както го правят повечето разбирачи, лаици, подкастъри, не знам какви, те дори не са играли, а камо ли пък да са били и треньори, а камо ли пък да имат и лиценз завършен за треньорство, обаче пък много разбират, това явно е критерия. Така че Светло Вуцов застава на вратата, отдясно слагам Алдеир, като той ще бъде човека в защита поставен на тази позиция, когато Левски се защитава ще бъде 4-4-2, но тъй като говорихме, че ще обясняваме как Левски е в атака, Алдеир ще бъде стъпил на тъчинята в атакуващ план, като човека, който държи ширината на отбора. Тоест, какво винаги казвам, когато използвам държи ширината. Когато е поставен тук човека в атака, стъпил на тъчинята, това дава възможност на левия ти бек да го предизвикаш и да го заангажираш да стои широко. Ако нямаш човек стъпил на тъчинята за тази ширина, за която говориме, няма да можеш да раздалечиш и линията от 4 на противника. Затова тук ще бъде поставен Алдеир. Пишеме го веднага. Няма друга опция за тази позиция Хулио Веласкес. Тук едва ли ще направи някакъв експеримент, тъй като другата му опция като десен крайен защитник при положение, че Кандем е наказан, би следвало да бъде Серафимов, който биваше използван в контролите. Само че характеристиката не веднъж и два пъти сме говорили на десния крайен защитник в този позиционен футбол на Веласкес, а ако използва Серафимов, той да бъде поставен като един от тримата, които ще изнасят и ще контролират топката и ще вкарват средата на терена. Сега в този матч срещу Локомотив Пловдив единствената опция за такъв играч стъпил на тъчнията и да му държи ширината от дясно ще бъде Алдеир. Така че на позицията вече от тези трима, които ще вкарват топката, мисля, че тук ще си бъде Димитров, Кристиян. Тук едва ли има някакви колебания, дори и в Веласкес. Не може да направи никаква изненада. Казах ви предния път, че не съм ви подвеждал, но той този път мисля, че също Лудогорец Хулио Веласкес ушешави дори и собствените си помощници. Така че слагаме тук Кристиян Димитров като един от тримата. По средата
ще сложим отново Търдин като дефанзивен халф, който ще влиза между двамата централни защитници. Мисля, че тук също няма изненада, тъй като другия човек, който може да прави това нещо и да влиза между централните защитници е Георги Костадинов. Едва ли Георги Костадинов ще започне точно в този матч. Най-вероятно ще се появи второто по време, евентуално ако не върват, както се изразява Хулио Веласкес, подредено атаките, за да го вкара него на място на Търдин. Но мисля, че ще започне с Търдин и го поставяме него на тази позиция. Отляво тук може би ще ви изненадам, но да кажем, че ще сложа Вуликич. Ще се аргументирам защо. На мен не ми се видя в добро състояние Макун в матча, който игра също Лудогорец. Казаха, че е възстановен. Все пак мисля, че интензитивността, която има той в начина, по който влиза в единоборствата, не беше същата в матча срещу Лудогорец и ми се струва, че той не е в добро състояние. Така че тук имам леко колебание, затова ще го сложа в скоби. Може би една от двете позиции, където се колебая, Макун или Вуликич. Залагам в този домакински матч на Вуликич, тъй като е крайно време да го видим в игра. Нов играч, който беше привлечен, едва ли ще бъде привлечен, за да стои на скамейката през всичките мачове. А ако си спомняте, нещо такова се случи с Серафимов, когато го взеха в Левски. Стоя един-два мача резерва и най-накрая реши да го използва срещу Ботев Пловдив в тези трима, които вкарват топката в средата на терена, като дясно стоящ човек и когато се защитаваше, беше десен бек, така че мисля, че от тази страна този път ще използва Вуликич. Едно, че е домакински матч, едно, че казахме вече Левски не се съобразява с другите отбори, освен ако не са Лудогорец и ЦСК. И си мисля, че по логиката на Хулио Веласкес, като нещо, с което иска да ни побърка отново, ще сложи Вуликич, Търдин, Кристиян Димитров. Отдясно ширината казахме да държи Алдеир. Отляво, това, което слушах на пресконференцията и ми направи сериозно внимание или някаква въпросителна и удивителна ми постави да се чуда и да внимавам, е, че каза, че в зависимост от хората, с които разполага, тъй като има двама наказани и двама контузени, ще иска да остави някой на резервна скамейка, който да му бъде опция да влиза и през второто по време. Така че тук въпросителната е, според мен, един измежду Око Флекс и Ради Кирилов ще бъде отново резерва. Ако тръгвам да мисля, както в началото на предаването казах, от логиката на Хулио Веласкес, Ради Кирилов го използва единствено и само когато иска Левски да се защитава. Тоест двата мача срещу Лудогорец за купата и за суперкупата той го използваше отдясно, за да противодейства на Антон Недялков, на Дуарте и на Ерик Маркуш. Така че когато играят на Герена, да кажем с Враца, с Ботев Пловдив, биваше използван отляво Око Флекс. Тоест когато Левски атакува и иска да е доминантният отбор, Хулио Веласкес използва Око Флекс за сметка на Ради Кирилов. Ради Кирилов е доста по-дисциплинираният играч в защита и затова Веласкес го използва повече когато иска да противодейства на отбора срещу себе си. Затова, ако днес Левски играе доминантно в противниковата половина, мисля да поставим тук Око Флекс. А и по този начин ще остави Ради Кирилов да е опция през второто полувреме, за да промени развоя на нещата. Така че отляво за тази ширина, за която говорим отдясно, която ще държи Алдеир, за да можеш да разтвориш тази линия от 4 и бековете да не са прибрани, а да са разтворени, да има пространство през тях, за да може да се вкара топката в тези пространства, където след малко ще кажем кой ще играе, за които сме говорили 100 пъти. Отляво тази ширина ще я държи Око Флекс. Отиваме на партньора на Търдин, който е когато Левски се защитава, когато се атакува. Обикновено мисля, че като негов партньор най-добре пасваше Борас. Доста хора го харесват, казват, че е класен играч. Аз също го харесвам, мисля, че е добър играч с ляв крак, но се връщам назад във времето преди 20 години, такива в детско-юношеските формации, почти във всяка една възраст имаше по един добър полузащитник, не по-различен от това, което е Борас. Но Борас поставям там, заедно с Майкон. Тук едва ли има някакви други колебания. Майкон е може би най-често игралия футболист за Левски, заедно с Кристиян Димитров. Почти не го сменят, освен ако не е контузен или наказан. Естествено, когато се защитава Левски, той ще бъде в позицията на ляв крайен защитник от тези 4, заедно с Вуликич, Кристиян Димитров и Алдеир, но казваме, че това е в фаза атака. Когато Левски владее топката, Майкон от тази позиция ще влиза навътре по терена като опорен полузащитник, партньор на Борас. И тук идва най-интересното и където на мен ми е колебанието в състава, който ще бъде днес. Да кажем, че сигурният човек според мен вече,
защото пак изхождам от позицията, която е използвана Ради Кирил срещу Лудогорец, когато Левски се защитава. В повечето случаи е използван той като десен външен играч. Също важи и за Сола, ако и прави впечатление и за купата, и за суперкупата. И този матч за първенство, Сола и в трите матча беше резерва срещу Лудогорец. Но това е когато Левски се защитава. Когато Левски атакува, иска да е доминантния отбор, Сола неизменно присъства в състава. Така че Сола ще бъде в тази позиция като един от най-креативните, заедно с Борас. Това пространство, за което ви казах, че е много важно между бек и централен защитник, а именно тази ширина, която държи Алдиир, да разтвори този човек и да има пространство между левия бек и централен защитник, където да получи топката Сола. Е много важно да бъде разположен там. Според позиционния футбол на Хулио Веласкес, когато се защитава Левски, естествено Сола ще бъде в тази позиция, но когато атакува, ще влиза навътре по терена, за да влиза в това пространство. И тук най-важното вече, което е и дилемата ми, заедно с Макуни и Вуликич, другата ми е дали ще бъде Рилдо или ще бъде Асен Митков. При положение, че да кажем, започнем отзад напред, тук ще бъде Бала като централен нападател. Веласкес и Левски нямат друга опция, Сангаре е контузен, Перея е наказан, тук едва ли вече ще ни изненада с нещо да вкара някакъв вид централен защитник като централен нападател. Така че Бала ще бъде централен нападател и е важно човека зад нападателя, когато Левски се защитава, кой ще му бъде партньор. Дали Рилдо или Асен Митков. Той ще бъде поставен естествено, когато Левски атакува в това пространство. Отдясно ще бъде Сола, отляво ще бъде, за мен цяла нощ се колебаех, но да кажем накрая избирам Асен Митков. Това си ми е лично предпочитание, но слагам веднага в скоби, че тук може да бъде Рилдо. Мислейки от логиката на Хулио Веласкес, този позиционен футбол 3-4-3, който играе, за който аз съм говорил много пъти в мои предавания и в Спортал БГ, единствените две опции на хора, които могат да играят в полупространствата. И ви казах, не слушайте лаиците, полупространствата не са някакви тук зони на терена, те се намират ето в тези зони, които са много важни заради ширината, която държат тези двамата. И казахме вече раздалечаването на линията от 4 в защита, получавайки в тази зона топката, тук трябва да бъде човек, който едно, че с поемането може да се обърне директно срещу защита и другото да има финално подаване, което да намери Бала, Окофлекс, Сола или останалия човек, който се включи в атака. Така че на тази позиция, след като Бала е нападател, където обикновено играе Бала заедно с Сола, при положение, че Бала е на върха на атаката, тук може да играе или Рилдо, или Митков. Това мисля аз, че ще бъде днешния състав на Левски. Предния път бих казах, че едва ли някога съм ви подвеждал. Наистина отказвам вече да мисля по нормалната логика и ще следвам тази на Хулио Веласкес.